половината ми живот е свързан с ВМРО. От 24 години съм в организацията и съм много горд с това, защото считам, че единствено тази организация защитава българското семейство, традициите и обичаите, както и българските общности зад граница. Аз съм Юлиан Ангелов, на 46 години, завършил съм икономика, семейен с две деца. С моята прекрасна съпруга се запознахме на едно предизборно мероприятие на ВМРО. Тя също е член на ВМРО и от тогава... Неговата кауза стана много-много лична моя и семейна. Тя е народна певица и съхранява български народни песни и българското творчество за поколенията напред. Ние от българските патриоти в следващото народно събрание ще работим за това да се повишават доходите на трудещите хора, доходите на хората от третата възраст, да осигурим максимално държавни средства и помощ на българските семейства, които отглеждат деца в тази тежка демографска криза. И няма да се занимаваме с политически интриги, това, което всъщност голяма част от българските партии правят, за съжаление. Ще търсим широк консенсус без ДПС за това да се формира стабилно българско управление на база на определени принципи, принципи, които да са в помощ на българските национални интереси и на българските граждани. Нашият призив на българските патриоти е към всички български политически партии. Нека да намерим пътя на единение в бъдещия парламент. Нека да намерим пътя на помирението между хората, защото омразата не носи нищо хубаво на държавата. Затова ние, българските патриоти, се обединихме, за да покажем и на другите политически партии в България, че пътя за успех и просперитет на държавата ни е единствено само търсейки обединението по определени теми заедно. Защото иначе бихме хвърлили държавата в хаос, бихме хвърлили държавата в икономическа, политическа криза, което, ако сме отговорни политици, не трябва да го допускаме. Гласувай за българските патриоти с номер 16 на машината и в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.